Отмяна на минималните осигурителни прагове. Затова настояват работодатели и твърдят, че тяхното съществуване води до укриване на осигуровки и увеличаване на пазара на труда в сивия сектор. Работодателите заявиха, че преговори с държавата и синдикатите няма да имат, докато не се стигне и до консенсус по начина на определяне на минималната работна заплата. Напомнят, че механизъм като минималният осигурителен доход отдавна няма в нито една страна от Европейския съюз. Всичко това няма да го има, ако няма такива прагове, защото съществуването на тези прагове по някакъв начин легитимира, узаконява тези нелоялни практики към фиска. И по този начин сивия сектор конкурира изрядните данъкоплатци, наши чинове. Затова от години наред нашите браншови организации настояват да отпаднат минималните осигурителни доходи, а контролните органи да си свършат работата и да следят за това да се осигуряват наетите на реалните възнаграждения, които получават, а не на някакви измислени прагове. Било то договорени или административно наложени.